Хей, здравейте на всички, аз съм Eat5D и добре дошли в новото видео. Това не е история или гейминг видео. Не си помислите за сатира. Просто искам да отворя тема за YouTube, за гейминга в България, за качването на абонати, за клипбейтовете, за копирането, за шаутаутовете, за парите, които се печелят, общо за всичко свързано за YouTube в България. Нямам толкова много опит в YouTube, но знам доста неща, които имат много смисъл. Не съм и на толкова години, че да определям кой е и какъв е и какво трябва да прави и така нататък. Та нека да започнем от самото начало. Защо? Защо някой започва да се занимава с това? Защо всеки иска да дава повече и повече, въпреки че не печели нищо, докато не стигне 1000-те абоната? Разбира се, за да може да се спонсорира. Доста хора се отказват от YouTube, защото нямат подкрепата, а дават наистина много в клиповете си и така и не достигат тези 1000 абоната, които са им нужни за спонсор. Когато най-накрая след година усилена работа стигнеш някакви големи абонати, можеш да се спонсорираш с някоя компания и вече имаш по-голяма аудитория. Наистина има страшно много такива компании, но зависи от видеото си, дали са за гейминг или влогове. Компаниите искат от теб хората да ти стъкат на рекламите или преди клиповете си, ако има някоя реклама, да я изгледат. Разбира се, ако кажете, цъкнете на тази реклама и така нататък, абсолютно спокойно могат да ви изтрият канала или поне да ви махнат спонсорството. И да... не съм много сигурен с ценоразписа на това, но в по-малките абонати около 1000 и 2000. Мисля, че ако някой изгледа цялата реклама, получава около 40 и 50 цента, но всъщност смисъл те се печелят, обаче вие получавате около 5 или 10 цента, нещо такова. А пък ако не изгледате, получавате около половин цент за себе си, иначе май печалвате 2 или 3 цента. И зависи от колко хора са ви тъкнали на клипа и рекламите, толкова печелиш. И след това идва въпроса как да увеличим абонатите и как да печелим повече. Има доста хора, които го правят за забавление, но има и хора, които наистина искат това да им е работата. Има наистина доста български ютубери, които се отказаха и бяха си пробили много добре, но просто се отказаха, като Boeing, Cookie Gaming, което просто няма как да назова и другите, защото не се сещам. Но не знам дали има български ютубър, който се отказва от училище заради YouTube. Наистина не ме съдете, но не съм толкова запознат. Но в другите страни хора, правещи геймплей на английски език, са се отказали доста рано от училище, за да може да се фокусират право към YouTube, като Моркс. Малко ще склоним темата, за да кажа 2 думи за това момче. Пича снима от 1 година и е на 15. И за 1 година направи почти 1,5 милиона абоната и се отказва на училище само на тази възраст. И много хора казаха, че това е грешка на родителите, но когато всеки ден правиш клип и изкарваш по $100 на клип, смятате, единственият проблем, който може да стане е YouTube да го няма след години. Просто нека се върнем обратно към темата. Как можеш да изкараш абонати? Много хора казват, че трябва да направиш нещо различно. Обаче аз не съм сигурен, че е точно така. Не само според мен де. И много други хора казаха, че няма как да стане, защото като не е известно това нещо, а ти имаш малко абонати, не можеш просто да се развиеш, ти е 20 000 пъти по-трудно. Сега през 2016 много се развиха сатира клиповете, Ghostfront и Zero Poseide, най-големите в тази общност. Много хора решиха, че когато направят сатира клип са известни, но всъщност не е така. Самите Ghostfront и Zero Poseide всичките не са започнали от сатира клиповете, всички са започнали от гейминг видеята, Poseide от Minecraft и Zero под Minecraft, Ghostfront не съм сигурен откъде е започнал, но просто го споменавам, защото той наистина е един от най-големи сатира видеомейкъри в YouTube. Разбира се, аз нямам нищо против сатира клиповете, но единствено са дразни, хората с които имат по-малко абонати, които не се развиват толкова добре в сатира клиповете, да правят сатира клиповете. Колко пъти повторих сатира по дяволите. Също, като Gaming by Nat, Лагаров и други хора, които правят истории,
Историите, нали, също много се развиха, но според мен при историите не е същото, защото това е нещо по-различно и е като развлечение в канала, докато сатирата, нали, нещо като подигравка, обаче, в смисъл, сатира клиповете са, нали, абсолютно различно, нямат нищо общо с историите. И нали аз нямам нищо против и не съдя никой, който прави сатира клиповете, освен тези, които просто го правят за абонати. И там е въпроса пръв да видиш клипа и някой друг да не е направил клипа за това преди и да знаеш, че аудиторията ти иска това. В смисъл, примерно Крафтър АЗГ беше много хейтен заради това, че почна да прави сатира клипове, защото аудиторията му беше на тема Майнкрафт, там други игри. Просто беше на страна за гейминга и той като почна да прави сатира клипове беше наистина много хейтен. Нали сега наскоро поне аз не съм виждал. Обаче нека да се върнем преди 2-3 години, когато всички са започнали с Майнкрафт. Няма развит канал, в който да не е имало Майнкрафт. Сега най-известните канали са с Майнкрафт и нископлатени интересни игри. Афав, Знака, Дидоди, Атотрит. Но има и много YouTube канали с FIFA и CS. Има и канали с Лига, но най-вече са каналите с Майнкрафт. Също и много се играе GTA 5. Преди беше много по-такава много по-интересен беше канал Max Out България, защото там имаше винаги нещо по-различно. Сега аз поне не ги гледам и не знам точно какво става с техния канал. И помня преди 2-3 години имах друг канал и в България всички под 1000 абоната се поставахме. Помня интрота, банери и всичко. Беше супер якото. Сега всеки проси абонати и всеки му е дали ще има 3 или 30 абоната повече. Според мен няма никакво значение, като тези 30 абоната ще са ти нещо като умрели абонати. В смисъл няма да те следят, няма да правят нищо за тебе. Просто те си ги имаш и вместо 230 ще имаш 260 и какво толкова. Аз не разбирам какво толкова. И Васко, AK Happy, сподели, че когато имаш 100 абоната, правиш клипове за тези 100 абоната. Когато имаш 1000 абоната, правиш клипове за 1000 абоната. И нали всеки си има место, общо взето. Толкова е странно, когато някой, нали, качиш си клипче и 20 коментара съб за съб, лайк за лайк. Направо това на мен супер много ме дразни. Особено тези хора, които го правят, това е ужасно. Това са хора, които не могат да си направят аудитория и не могат да изградат и затова просят абонати. И сега почнаха да се просят и реклами. То не сега, те общо взето са се почват, нали, по принцип са се правили реклами, но сега станаха още по-често правени. И нали човек си е решил, че ако някой го рекламира и има над 1000 абоната, ще стане и той известен. Да. Никакъв шанс. Това е неговата аудитория. 98% не иска да гледа друга аудитория. Тя иска неговата си аудитория. Според мен е супер тъпо някой да гледа, нали, примерно, как да го обясня. За мен е глупаво, ако не правите еднакви неща, да искаш реклама, защото, примерно, ти правиш интрота и искаш от някой гейминг канал да ти направи реклама. В смисъл, това не е окей според мен, защото хората, които са се абонирали за гейминг канала, искат гейминг на интрота. И да. Също искам да кажа, че YouTube се промени доста. Сега, нали, не получаваш известия за клип и не ти излиза с началната страница. Ако не си цъкнал към банката на човека, който си се абонирал, вече, нали, си умрял абонати, просто нямаш нищо общо с него. Също вече клиповете по 10 минути не излизат отстрани и когато изгледаш друг клип, не ти излизат в там следващи и така нататък. И това супер много преебава много хората, които правят едитове, интрота или спид-артове. Сега има и пейдж за трендинг. Наистина има много развити канали с тази страница трендинг. При нея YouTube работи по мистериозен начин и просто не мога да обясня за нея, съжалявам за което.
там, примерно, Лагадов така много се разви, имаше 1000 и няколко, там 1200-300 луната. Беше качил един клип и вече има над 9000 луната и това беше в период от една седмица. Общо взето е това. Искам да кажа, че ако наистина не ви е харесал клипа, да не давате... И така, общо взето беше това. Ако ви е харесал клипа, може да харесате, да отделите някакъв коментар и да се абонирате и да цъкнете камбанката. Ако не ви е харесал клипа, може да дадете какъвто искате вод и да коментирате какво не ви е харесало в клипа и може да добавите неща, които съм изпуснал и неща, които мога да добавя в това видео, неща също, които може да си говорим за тях. И да, ще се видим в следващия клип. Аз бях Hits5D и до скоро!